Вие сте с Добро утро, Европа. Това е сутрешният блок на Евронюс България. Аз съм Ани Балдиян. Отиваме в Пловдив днес от 18 часа. Там болни с диабет ще протестират пред общината, като причината е, че от година не намират животоподдържащ за тях инсулин. А най-парадоксалното е, че проблемът вместо да се разрешава, става по-сериозен. Сега на пряката ни линия организаторът на протеста Десислава Цингова. Здравейте, госпожо Цингова. Здравейте. Наистина ли от една година нещата се влошават вместо да се подобряват, въпреки усилията, които Министерство на здравеопазването твърди, че прави? Да, за жалост все по-трудно намираме инсулин, както ние, така и в хората в цяла България. И от 2-3 месеца е още по-сложно да намериш в аптечната мрежа най-използваните инсулини. Не знам дали мога да кажа имената им. Така че да не правим... Кажете за кои става въпрос. Ами най-използваните са Фиасп и Трисиба. Единият е бавно действащ, другият е бързо действащ. И са едни от, както казах, най-използваните, най-добре, най-новите, най-причистените. Те са налъгови инсулини. От Министерството на здравеопазването казаха, че се търсят алтернативни решения на проблема, като замяна на лечението. Вие ми бяхте казали, че вашият съпруг е с диабет. Предлагана ли му е такава замяна на лечението и въобще тя възможна ли е при всички случаи? Все още не му е предлагана, но за щастие има запаси, точно заради такива случаи. Той има запаси, но много хора нямат. В групите се разменят, но не винаги всеки инсулин е подходящ за всеки. А ти си свикнал, нагодил си едни единици според твой организъм. След това трябва да привикнеш поне месец-два, зависимост от човека, от начина му на живот, колко е натоварен деня му, за да свикне с втори друг инсулин, който пак не е гаранция, че утре ще няма и той да липсва, когато пък има повече търсено от него. Вчера стана ясна една новина, че всъщност инсулините ще се предписват само с електронни рецепти, като целта е именно да няма недостиг. Смятате ли, че това ще реши проблема и въобще къде е разковничето на този проблем? Ами реално инсулините се предписват по рецепти електронни от поне година, да не кажа и повече, зависимост може би от населеното място, от самия личен лекар. Но аз имам на съпруга ми лекарства и намирам с електронни рецепти. Случва се да помоля да разделят, понеже нали, казахме, че са два инсулина, да разделят на различни рецепти, за да мога да намеря един в едната аптека, в друга аптека, да обикаляме целия град. Дори съм на хора, които са търсили преди 2-3 месеца, не намират, съм намерила аз в квартала ни. Искате да кажете, че това с електронните рецепти не решава проблема? Не решава. Те са електронни от доста време. От поне година са електронни. А тогава, къде е решението? Тогава къде е решението на проблема? Според мен решението е в там, че, както се казва, има доставчиците, които... хората, които изкупуват тук в България, след това имат аптеки и ги препродават. И за жалост не стигат до нашия пазар. Не се задоволява пазара в България, а се изнасят, защото тук цената е много по-ниска на внос. И износа хората печелят. За жалост, парите са по-важни от човешкия живот. Това е като цяло обобщението, заключението, което стигаме ние, аз и болните от диабет. Днес от 18 часа излизате на протест пред общината в Пловдив. С какво искане? Да ни бъде осигурен достоен живот. Ние да не се притесняваме утре дали ще сме с нашите близки. Аз дали ще имам до мен съпруг, дете, което да е здраво и да... продължава да живее. Съжалявам, но това е човешки живот. Че се разстройвам, но аз на утре мога да не съм с най-близките си, да не изпълня желанията, които имам за него. Той да порасте, да тръгне на училище, да запише университет, да работи, да видя внуци. Вие казахте, да стане баща. Бяхте ми казали, че и вашето дете е с диабет. На 6 години, за жалост, проблема става все по-голям, все повече дечица са болни от диабет, без да имат в семейството обременяване от тази болест. На една, на две годинки, може би на месеци децата. Още по-големия парадокс е, че в болниците нямат тези аналогови по-причистени инсулини, предимно предлагат човешки и се стига до момента, че завеждаш отделението. Доктор да моли хората, които имат повече инсулин,
да изпратят на своя воля инсулин, за да в предложат на децата по-добра терапия. В коя болница става това? Да. Ами, говорим за детска ендокринология в Пловдив. Просто преди време фирмите, които са производители, са им давали като мостри, като количества, които явно да помогнат. Но в момента, преди месец-два, имаше молба от завеждащия ендокринолог. Нали, не съм коментирала с него, че сега ще го сложим в коментара тук, но... Но е факт. Да помоли, да. Хората да помогнат. Кога ще призовете днес от 18 часа да дойде пред общината в града? Ами всички познати, приятели, всички, които имат този проблем, това заболяване, защото едно е нужно инсулин. Освен него, много хора от тип 2 спират да произвеждат тялото им инсулин, ако сте запознати с, нали, как функционира панкреаса. Той работи на пълни обороти. Тоест всички спира. Болни и всички хора, които се сблъскват, да, с този проблем, да ви подкрепят. Всички тяхни роднини да подкрепят протеста, нека да има повече гласност, нека да се чуе. Надявам се, всички други градове да се включат в това мероприятие и да се покажем, че ние сме много, че ние имаме мечти и искаме да се сбъднат, искаме достоен живот, спокоен. Имаме доставената терапия, която е назначена. Благодаря ви за това включване. Десислава Цингова, организатор на протеста в Пловдив от 18 часа. Болни от диабет излизат на протест пред общината в Пловдив. Причината е, че за пореден път, за пореден месец от близо година те не намират живото спасяващият за тях инсулин.